Скъпа моя Стоянке, толкова се радвам на твоя талант, на твоите изяви на сцената, на твоята жена, на твоето приятелство. И толкова съм щастлива да те поздравя и да ти пожелая да бъдеш все сред нас, все така ентусиазирана, все така недостижима за хората. Му! Целувам те, да си жива и здрава.